Здравейте, аз съм Йордан Георгиев и в канала на DiceBG ще правим ревюто на техника, ще обсъждаме джаджи и ще ви покажа най-новото в технологичния свят. А сега, топ 9 аксесуара, които трябва да имаш в колата си. И да, вкарахме кола в студиото. Ето и първия продукт, той ми е любим. Това е паркинг плейта на Басел, с който ти дава възможност да си сложиш номера по най-лесния начин. Няма лищата, няма химикалки. Един път го правиш и си готов. Винаги се случва да спадне някоя гума. Затова компресора на Xiaomi е добра за страховка. Спираш, помпиш и продължаваш. Работи на захранването от запалката, а и дори има игличка за помпене на топките на малките. Ако искаш да впечатлиш някого, това е точният продукт. Жените се впечатляват от външния вид, защото той просто е сладък. А мъжете от възможностите. От 0 до 65 градуса може да изстудява, може да затопля. Това е хладилничето на Басилос. Толкова приятно, толкова хубаво и задължително за колата. Всеки обича колата му да е чиста, а с прахосмукачките на Басилос минаваш на следващо ниво. Имаме малка, имаме и по-голяма. И двете са с изключителна сила за размера си и можеш да достигнеш най-трудодостъпните места. А за да не ти се налага да търсиш кабели точно когато трябва да почистиш, има ти вградена батерия. Говорейки се за чистота, няма как да пропуснем кърпата. Тази е на Басилос. Всякакви размери можеш да намериш на DiceBG. Изключително приятна е, аз просто искам да си легна върху нея и да се завия. Кода DiceTube взимаш 10% отстъпка от всичко, което не е намалено на сайта. С акумулаторната батерия на Xiaomi можеш да запалиш кола по много лесен начин. В комплекта си има всичко, ако някога се случи да ти падне и акумулатора. Аз бих си взел Justin Case, защото през другото време можеш да си зареждаш телефона, можеш да зареждаш дори MacBook Air, а има и SOS лампичка, защото никога не знаеш какво може да се наложи. Не всяка кола има Bluetooth, но пък Басилос трансмитъра решава този проблем. Взимаш го, слагаш в запалката, включваш телефона към него и си слушаш любимата музика. А има две USB-та, от които да си зареждаш телефона и на приятелка. Качеството на въздуха е изключително важно, а и никой не харесва колата му да мирише. Заради това избрах и продукта на Басилос, който неутрализира миризмите и прави въздуха по-чист. Организацията е много важна, дори когато става въпрос за седалка. Ако искаш да накараш хората, които се возят, да се чувстват като самолет, това е твоя продукт. Имаш място за напитки, имаш място за салфетчици или други неща, а имаш удобно рафче. Още такива продукти можеш да намериш на DiceBG. А сега, кажи ни, кой ти хареса най-много от представените 9. Аз също ще напиша. Не забравяй да се абонираш, последвай ни в TikTok и в Instagram, ако още не си. Качваме доста яки неща.